Хирошима и Нагасаки. Чернобил. Фукушима. Земята, по която вървим. Във водата, която пием. Във въздуха, който дишаме. В стените на нашите домове. В играчките на нашите деца. Тя е навсякъде. Тя жадува за нашата кръв. Тя взривява нашия генетичен код. Тя посяга на нашето потомство. Радиацията. Нима няма спасение? Компания Vision намери решение в борбата с последствията от радиацията. През август тази година ексклузивно за участниците на Златния милениум. Суперпродуктът на 21 век. DI Guard Nano. Вашата лична защита. Vision International people.